Истината се размива. Пропагандата е навсякъде. Манипулираната истина започва да става базата, на която всички ние стъпваме. Започваме да се съмняваме във всичко. А тогава, когато идват съмненията, едни други хора печелят. Демокрацията губи. Печелят тези, които знаят как да се заиграват със страховете на хората. И да, хората имат пълното право да се страхуват. И да, днес гражданите в Европа се страхуват от много неща. Задача на политиците е да адресират страховете на гражданите, да ги намаляват, не да ги увеличават, да решават проблемите, не да ги задълбочават.